Здравейте, мили хора! Днес, 1 юни 2026 година, правя едно изключително емоционално наситено видео, в което ще разкрия това, което се случи в рамките на една година от миналата година, 1 юни 2025 до тази година. Какво се случи в частния образователен център? Какво се случи в един частен образователен сектор? Какво преживя един учител, който излезе от държавната образователна система и влезе в частната зона? Всичко това, до което достигнах. Слушайте, вижте, чуйте, осмислете. Останете на линия и продължете да гледате, защото има какво да научите. Аз съм Елена Стоянова. Вече с над 10 години опит в образованието. Като учител, като педагог. Квалифициран, образован, достигнал най-високото ниво на квалификация. Първо ПКС. Напуснах държавната образователна система, достигайки ниво старши учител в рамките само на 9 години, достигайки позиция заместник, директор учебна дейност. Напуснах и си тръгнах от тази система, по собствено желание. Защото смятам, че имам какво да дам. Не просто на децата на Варна, а на децата на България. Това е една мисия, която продължавам. Това е, може би, единственият учебен център на територията на град Варна, който е продължение на една 150 годишна история. Семейна история, педагогическа история, където призванието учител се предава по кръв, по гени. И аз по незнайни пътища продължих. Защото когато започнах, не знаех, че всъщност зад гърба ми стоят предци, които са ми предали именно тези гени. 10 години по-късно от стартирането на моята образователна кариера в България, една година преди това в Германия, аз открих изключително много пробойни в тази система. И ми е болно, и ми е мъчно. Не знам на вас как ви е от позицията на родители, на колеги, на хора, които заемат висши позиции, ръководители, от които зависи качество на образованието, от които днес, 1 юни, ние празнуваме празника на децата си. Най-милото, най-ценното за българина. Ако едно време за моите предци беше важно да си образован, да си знаеш и важеше приказката там, където мине умния, глупавия ни минава, важи ли, мили хора, днес тази приказка за вас? Важи ли? Болно ме е днес какво се натъкнах отново. Не знам вие попадате ли като колеги, защото във форумите се изписват велики неща. Обаче практиката сочи друго. За тази една година в учебен център Интелект Академи преминаха над 30 деца, които се обучаваха по различни програми, курсове, индивидуални уроци и така нататък. Какво се натъквам? Масово. Писане на петици и шестици в края на учебния срок или на годината, за които няма дори и знания за тройка. Колеги, кого лъжим? Родителите. Да се радват, да постват във Фейсбук високи оценки на децата си. Да показват документите, да показват скриншотове от школа. Това ли правим? Днес ме е изключително болно. Виждате емоцията и я чувствате в гласът ми, в погледа ми. Изключително болно. Дете, което е вече преминало 3 клас. Не може да назове нито една българска река, нито една българска планина. Не знае кой е основал България, нито кога. Таблица за умножение, тук-таме, се поназнаева. Това дете преминава успешно с едни много добри задоволителни оценки. Като казвам задоволителни, имам предвид 5 и нагоре. Извадих листа по английски. Детето не можа дори да прочете първата думичка, която беше най-елементарна. Разбрахте ли ме сега защо ми е болно? Защото аз отдадох общо 11 години от живота си, посветих на тази професия. Не само да ходя да уча, а наистина да повишавам квалификацията си. Отдадох я и всички родители, които са били при мен в моите класове децата им. Знаят за какво става въпрос. Знаят как съм писала тройки. Знаят как в моят дневник, винаги дневника на учителя, моя си собствен дневник, винаги имаше едни двойки, които понякога спестявах на децата, понякога не. В зависимост от тяхното поведение, дали ще се поправят, като да научат урока си. Всички родители знаят колко много отдадох на това да водя децата по различни места, да ги образовам, да ги науча. Колко много ми костваше да им покажа, че образованието не е просто писане на оценки и назостяване на уроци, а това да можеш да разсъждаваш. И когато днес виждам едни хора, които питат кога е поредното увеличение на заплатите, вече ме болят ушите от този въпрос.
Спрете да питате за поредното увеличение на заплатите. Аз започвам да питам, кога ние в България ще имаме нормативна уредба, която наистина ще направи така, че в тази система да останат качествените кадри? Първият въпрос, който поставям. Втори въпрос, който ще поставя на милата аудитория от град Варна. Кога ще престанат варненските учители да препращат своите ученици към занимални и учебни центрове на техни приятели, дъщери и роднини? До кога ще извивате ръцете на родители, къде да си записват децата на частни уроци? За една година се запознах с десетки родители, които се оплакват от едно и също нещо. Ние крием, че ходим на частни уроци, защото ще имаме проблеми. Колеги, това нормално ли е? Всички комисии, ниво образование, моля, погледнете и се самосезирайте. Това не е нормално някой да заплашва родител. Това не е нормално, когато ние имаме едни родители, които наистина ги боли за бъдещето на децата им и искат знания за децата си, някой да им слага прът в колелетата и да им казва: не, няма да си заведеш там детето на урока при моята приятелка. Кой има право да казва това нещо на родителя? Поредните родители, които ми се оплакаха, бяха днес. Съжаляваме, не можем да дойдем при вас. Класната ни задължава да отидем еди къде. Кои са тези класни във Варна? Да ги назовем ли поименно? Защото и това може да направим, информацията имам. Кои са тези директори, които си позволяват да влизат в класните стаи и да питат кой ходи в занималнята на Интелект Академи? Питам, до там ли стигна нивото във Варна, че вие се занимавате с частния сектор, когато вие трябва да оказвате контрол на държавния сектор, който сте поели, и да видите защо вашите подчинени учители не дават знания на децата, и когато отидат при Елена от Интелект Академи, Елена констатира груби нарушения. Изключително ми е обидно. Какви хора влизат в момента в образователната система? Как се лъжат родители и накрая излизаме и казваме: те родителите, те са виновни. Да излязат родителите от моите класове и да кажат колко от тях могат да кажат, че аз съм ги ощетила, колко от тях могат да кажат, че аз съм имала деца любимци, колко от тях могат да кажат, че съм ги използвала или съм чакала подаръци. Заповядайте, излезте и го кажете. На колко деца съм подарила шестици? Заповядайте. Всеки знае моето мото. Тройката сестра на двойката пише тройка по милост, защото не мога да напиша двойка. Днес 1 юни. Замислете се какво причинявате на българските деца. Това е безобразие. Това е невиждано чудо, което се случва на територията на град Варна. Невиждано. Такова нещо аз не помня никога в живота си, така да се подаряват петици и шестици и толкова ниско да пада нивото, когато децата не знаят 4 по 8, а пък вече с единия крак в 4 клас. Да кажем ли елитните училища във Варна, които цяла година учителите не провериха учебните тетрадки на децата? Колеги, наредбите четем ли ги? Наредбата пише контролна дейност на класния ръководител на учителя. Някой чете ли ги тези неща? Или това са просто поредните написани документи? Аз ще спра до тук. Изгледайте цялото видеото до край. Не си мислете, че някой просто ви бръщолеви поредните си истории. Аз съм човек, който излезе от кухнята и мога да кажа още по-пикантни истории. Мислете къде записвате децата си. Министерството да си помисли как се организира целият процес по откриване на учебни центрове, частни занимални и така нататък. Кой влиза, кой излиза в тази система и в държавната, и в частната. Това са децата на България. Без значение от коя етническа група принадлежат. Всички тези деца са нашите деца. Докато навършат 18 години, те са непълнолетни и малолетни. И ние, възрастните, е редно да имаме стриктен контрол на кого поверяваме децата си. Бъдете живи и здрави и осъзнати родители.